която съм я виждал с грим, без грим, луда, спокойна, размиваща, развеселяваща. Вчера дори имахме представление с нея, мина великолепно. Теодора Духовникова, благодаря ти за това, което даде вчера. Прекрасна, прекрасна актриса. Сега ние имаме удоволствието да я видим тук, в нашето предаване, да видим какво ще ни сподели прекрасната Теодора Духовникова. Ние се намираме на сета, на спектакъла Това не го казва и ние имам чувство, че съм на сцената на Rolling Stones, обаче това е апартамента на една любовна двойка. Разкажи ни малко повече. Аз също много харесвам сценографията, тя е на Свила Величкова и всичко прилича на музикални кутии, в които ще бъдат прибрани инструменти за турне. Но всъщност това е условният апартамент на един мъж и на една жена, защото тази пиеса, Това не го казва, е така построена, че една двойка всеки път се прибира от нея. Някъде, зрителите разбират откъде и те винаги са в голям спор. Те винаги нещо обсъждат, за нещо се карат, винаги са на диаметрално различни позиции един от друг. Това предизвиква така много конфликти, много смях и много теми за размисъл. Спорът в една любовна връзка може ли да е полезен? Не само, че е полезен, той е задължителен. Обикновено спорят равни по сила хора. Много е важно партньорите в една двойка да са равни по сила. Единият сяда на един трон и другия сяда на един трон и така общуват, защото ако единият е на трона, другия лази някъде по земята и се моли за внимание и се съгласява с абсолютно всичко, което господарят каже, това не е здравословна, не е хармонична връзка. Спорът е много хубаво нещо и той е направен за хора, които имат какво да кажат, имат аргументите да защитят мнението си. Твоята героиня е определена като жена без филтър. Какво е жена без филтър? Основното нещо, в което мъжът обвинява моята героиня, жена си, е това, че тя, каквото и да казва, няма филтър. Казва точно това, което мисли и на всичкото отгоре се опиянява от това, че тя е един рупор на истината, една говореща уста, тя е пряма, тя е смела и всички тези ласкателства, автоласкателства, които човек си мисли за себе си, опиянявайки се от това, че казва в очи винаги право куме в очи, както се казва. Всъщност една от най-хубавите теми на пиесата е нужно ли е това. Трябва ли наистина да кажеш точно пък какво си мислиш на един човек? Какво би ти коствало, ако го запазиш за себе си? Какво ако това, което кажеш, разруши другия? Какво ако го нарани до такава степен, че той после е трудно да се съвземе и да продължи нататък? В нашето общество в момента има един много голям дефицит, според мен. Всички, които са обществено активни, пишат много във Фейсбук и в социалните мрежи и непрекъсто посочват грешките на всички, на другите, слагат пръст там, където има проблем, където това е между другото реплика от пиеста, където е нелицеприятно. И толкова повече започват тези хора да се чувстват като едно светът и обществото биха се разпаднали на състав. Си части, ако не са тези хора, които непрекъснато ни ръмкират как да мислим, кое е правилно, къде сме сбъркали, какво не трябва да се прави. Това е изключително вредно, според мен. В любовната връзка също ли е така? Истината кога става опасна и винаги ли излиза наяве? По принцип, мисля, че истината винаги излиза наяве, но тогава тя ще бъде тази истина, която е така спокойната истина, лишена от пяната и от личните пристрастия. Ако двама души живеят в лъжа, рано или късно тази лъжа ще намери своите проявления и ще изкрещи за себе си и ще каже, ето, аз съм тук и ви подведох всичките. В една връзка хората пък най-малко някакси ще диме партньора си. Някакси близките ни хората, с които живееме, са като някакви боксови круши, на които си изливаме всичко. И се чувстваме така в безопасна територия, изливайки си емоциите, гнева, разочарованията върху най-близките ни хора. В кое се вслушваш по-често? В сърцето или в разума? Винаги в сърцето. Почти не мога да кажа, че съжалявам. Знам, че всички казват, че трябва да се слуша разума, но аз мисля, че сърцето е генералът на един човек и то най-добре си знае битките, които може да поеме, най-добре чувства енергията на хората срещу него. Има нещо мистично в сърцето, има неща като предчувствие, като интуиция. Така че сърцето е въоръжено с повече неща, отколкото просто здравият разум. Сърцето има доводи, които разума не признава, ама има и оръжие, с които да преодолява тези задръжки, които пък разума слага. Харесам това за сърцето. Ми, така, но това е факт, понеже имам удоволствие да я познавам и знам, че наистина не я води сърцето. Разума много често липсва. Не бе, така е, защото аз мога ти дам пример. Репетираме ние, когато гръм удари, как ехото заглъхва. Mm-hmm. И там Теди има една сцена с Иван Юруков, в която Бина Харалампиева изисква тя да се хвърли в него
без капка разум и някакво чувство за самозащита, това момиче отива, скача, фърля се, защото има доверието на партньора, сърцето я води нататък спрямо ролята, защото нали, голямата и любов е Иван Юруков в конкретната роля. Хвърля се, братче, ама знае, че ще си спотруши, знае, че такова няма. Разума липсва там. Фърля се и да, великолепна. Нали? Аз тук ще ти опонирам за разума. Тя е страшно интелигентна. Аз и чета всичко във Фейсбук и препоръчвам да го издаде в книга. И точно заради това, понеже нали, каза тук са за Фейсбук и нещата, които поста, тя поства неща за във Фейсбук. Хубави. Хубави, но когато наистина има категорична позиция и как да кажа, и не е натрапчиво това, което има да кажа. Защото наистина напоследък се наблюдава една тенденция в естествено благодарение на социалните мрежи. Всеки да бъде критик, всезнайко, професор по всякаква, по всяка вид тема. Да, ама да познава се, не запознава се с проблема, той трябва да каже. Трябва да го каже. Той трябва да каже. Ама то няма нищо общо, братче, с конфликта, с нали, позицията. Няма, не се е запознал дори въобще с обстоятелствата. И какво ти пречи това, бе, Даре? Ми пречи, и защото наранява. Е агресивно е, защото се размахва. Го. Размахва се пръст и се налага там това мнение и се влиза в много ожесточени спорове и страшна агресия. За този човек може това да е мнението. Може той вътрешно да си мисли, че е прав. Всеки има свободен да си изразява мнението. Ако всеки млъкне, така пък няма да има конструктивна критика. Може би зависи колко вербално сръчен си. Теодора Духовникова е. Някой друг би изказал сходно нейното мнение, но по-агресивно, по-простовато и бихте казали, че това е хейтър. Хората са различни. Тя има самото предвид... представление, извинявам се, че ви прекъсваме великолепно. И ви съветвам, ако имате възможност, отидете, вижте ги. Майсторска игра. Страхотни са. Отношенията, които пресъздават. Всеки, който е във връзка от дълъг период, ще припознае част от ситуациите и тези спорове съм сигурен, че ще бъдат. Така е, и аз казвам, гледайте ги. Има още теми при Теди. За спора много сме говорили, но ми хареса тук това, което тя каза за спор. Трябва да ви има една реклама. Да. После ще можем да поразчепкаме още малко. Да, там има и за нещата, които трябва да си казваме на партньорите. А, така. Когато гръм удари. Да. Не всичко. С спомени.